Здравейте, приятели! Добре дошли на нашата 8-ма мотосбирка. Вкъща за гости Бачи Тодор на град Добринище. Този път сме се събрали 22 мотора и пътуваме отново към Гърция, към най-близкия плаж, който е и любима дестинация на всички. Това е плажът в нея и Ракица с много приятни заведения на плажната ивица, с много готини кафета и с много хубав пясък и кристално чиста и синя вода. Тази година обаче е доста дъждовно и се чудим какво да правим. Идеята беше да отидем на плаж, но може и да не се получи така. Затова ще караме, ще видим докъде, какво, как, колко силен ще бъде дъжда. Най-много да се отклоним надясно към Кертини и да се върнем през Мелник и Топи Боливари през Северен Пирин. Добре. Тия са нашите, да. Ами Колю къде е? Кой? Американския. Да, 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 да. О, 2, 3, 4. Там да са подготвили и сваляме карта. 7, да, 9, 10, 11, 12. Ай, колата. Не, те продължиха, те отидоха към Мелник. Унгареца са с останалите.
fly away. I'd believe that I'm the angels I can be. Абе, това записва ли? Записва. Това са паровец.